нова земя и ново небе. Понеже ето, създавам ново небе и нова земя, и предишните неща няма да се спомнят, нито ще дойдат на ум, но вие се веселете и се радвайте винаги в онова, което създавам. Защото ето, създавам Йерусалим за радост на народа му, за веселие. Аз ще се радвам на Йерусалим и ще се веселя за народа си, и няма да се чува вече в него глас на плач, нито глас на ридание. Там няма да има вече младенец, който да живее само няколко дни, нито старец, който да не е изпълни от дните си. Защото който умира 100 годишен, ще се смята за млад, а грешник, ако умре 100 годишен, ще бъде считан за проклет. Те ще построят къщи и ще живеят в тях, ще насадят лозя и ще ядат плода им. Няма те да построят, а друг да живее там. Няма те да насадят, а друг да яде. Защото дните на моя народ ще бъдат като дните на дърво, и избраните ми задълго ще се наслаждават на делото на ръцете си. Няма да се трудят на празно, нито ще раждат деца за бедствие, защото те са род на благословените от Господа, също и потомството им. Преди да ме призоват те, аз ще отговарям, и докато говоря те, аз ще слушам. Вълкът и агнето ще пасат заедно, и лъвът ще яде слама като вола. И храна на змията ще бъде пръста. Няма да повреждат, нито ще погубват в цялата ми свята планина, казва Господ.